Здравейте, аз съм Мира, това е Код 74, а това е ден 7 от нашата прекрасна поредица на един студент по актьорско майсторство, който работи в семейен бизнес. Днес ще ви преведем през един работен ден с нас. Главната ни задача е да заснемем няколко видеа за нашия YouTube канал. За него трябва да заснемем видеа, които да описват продуктите ни. Ще говорим и за това, че много хора си поръчват паркети от Китай, от Турция и защо да си ги вземат от тук. Мисля, че това е ъгъл. Това е мястото. Ще започнем първо с лепилата и после ще си говорим за другите неща. Аз съм готова с видео номер 1 и сега ще се преместим. Малко ще наместим осветление и смятам да се паркирам тук и да си поговорим за китайските паркети. Добър ден, един брой обедна почивка е това. Снимахме и аз се дехидратирах. Искаш ли интервю? Какво мислиш за паркета? Много е приятно мириш на канела. Мириш. А сега ще ви споделя интересен факт за мен. Имам хроничен ларингит. Май. Не знаем какво ми е. И константно нямам глас. Затова си взехме микрофон, за да можете да ме чувате. Не съм яла сладолед от може би година и половина, 2. Как така не мога да ям сладолед? Аз и зимата ядох сладолед някога. Това беше интересният факт за мен. Благодаря ви. Ела, искаш ли да работиш за Код 7? Това ни е новия служител. Имаш мравка върху те, приятел. Ето така вече нямаш. Защо ме ли гавиш? Ай, чао!